3 юни 23-та година. Намираме се край село Александрово. Да посетим един музей на портала Александрово. Добре, направим музея. Ще ви покажем копие на портала на село Александрово. Тук е голямата зала с снимки. И това е копие. Да повторя, това е копие на портала. Понеже е разрушен, това е от тук се влиза и се отива в другия коридор, но това е явно бил разрушен. Това е портала. Няма данни каква е дължината му. Но, примерно, около 10-15 метра. Това са снимки големи на орнаментите, които са вътре. Да се види. Но трябва да дойде да се види на място. Доста забуда има в пространството. Какво е това? Доста. Ето. Господин Цето ще каже, украса върху ключовия камък, където виждате, ключа горе. То се личи. Ето. Украса номер 5. Украса върху ключовия камък. А, какво е това нещо? Кой му е да разбере, трябва да се влезе вътре да видим. Защо казват ключов? Защо казват? Значи има нещо, не е само гробница. Да, ето, слънцето и луната. И още нещо. Ето, виж. Значи, ето на самия меч е показано за какво служи това нещо. Портала. От един свят към друг. Ето да се види. Но трябва да се дойде да се види на място. Много интересни работи има. На самия меч е изобразено. Но това не може да се види с тази апаратура. Ето тук карта на района. Много интересно. Тук има златни орнаменти. Сега да пристъпим към същинската част. Така, това тук е мезек. Вече сме ви го показали. Мезек. Имаме го на предишното. Това е Александровската. Ето я къде. Показали сме я. А това е Казанлъшката. Казанлъшката се оказва, че е с най-дебелите стени. И съответно се вижда отгоре купола, през който се изстрелва за другия свят. Ето това представлява Казанлъшката. Добре е обрисувана. Вие се замислете, това сватба ли е? Кръщени ли е? Та да влезем да видим копието. Това е дълъг под коридор, оттам се движим насам. Ето както е показано. Прекъснатите контурни линии са явно прекъсани, коридора е прекъснат. И започвам. Ето, забележете. Оно, влизаме вътре. Хоп. Пак да кажем, това е копия. Ето ключовия камък. Защо казват ключов камък? Само ще направим друго видео с другата техника, другия път. Много интересно. Излизаме. Интересно е. Тук е порталното, къде са били вратичките. На двете има вратичка. Вижте са малко, забележете, метър и 50 високи. Няма, това е идваш портал на земята. Що има две толкова яки врати? Ето. Излизаме. Малко го направим. Много интересни работи.